Така, сега, обясняваме каунтера. Ще ти внимателно, няма да повтарам. Oops, I did it again. I played with your heart. Got lost in the game. Не ли? Цял чеш. Съм fucking dead. Аре, стрелни, бе. Паша, как се правиш, бе? Марсиан, дрек такова. Паднах! Олен, нещастник се, че се върнем. Аз съм най-добрия на тази игра, братки! Holy shit, маняк! Уи! I hate that song. I always feel like they talking to me when it comes on. Come on. Another day, another dawn. Another Keisha, nice to meet you. Get the map, I'm gone. What am I supposed to do when the club lights come on? It's easy to най-добрия! Аз съм най-добрия на тази игра! Разбира се, вие не разбирате колко съм добър на тази игра, братвецей! Пусна го. Аз се врат на 360 градуса и не чувствам всеки момент, че ме стреля някакъв. Ми да бъде, какво? Не. Ай, ти Е, сега разшика да... Айде! Майко! Брат, как ти бе ти ма бе? Бъй! Ти тупах на Петра. Това е Петра, не знам, бъде се пиян. Не, пипа го. Ооо, пипля ли го? Ооо, пипля ли го? Трябва ли маеш като пипаш? Да. Добре, я дай пак малко назад хит спорен. Турмбак. Бек! Айде, пърте, бе! Ей, голям плод! Изъм на вънка! Изъм на вънка! Ти няма как да бъдеш, не? Да? Виж го този ме, брат! Казвам се, чест така. О, тупор майка ти! Пахнявам, ти е! Долуваха на око? Къде бях ти цялата тази ситуация? Давай! Може как, аз махнах това, бе! Не, трябваше да такова да снима така. Давай, Let's go! Браво, Елик! Браво! Ту е! Майка си бе! Найс! Ще си десете! Паднах. Как бе? Как си хай бе, Златко бе? Как падна? На соло фокус, как се пада?